Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате, днес играем Guys Mod Prop Hunt. Преди да започна, искам да благодаря на OZONBG, че подкрепя това видео и освен това не забравяйте да използвате нашите промокодове Pacta Tech за 3% отстъпка на цялата техника и Pacta за 10% на всичко останало. Хопа, да започваме! Първи рунд. Ето като е мърда. Ааа, убиха ми го. Така, вадим помпата, за да ги убиваме по-лесно. Ех, тук има лафа къта, обаче са ги убили. Добре. Предния път двама се бяха направили перални. И мен сега, често казано, ме страх да стрелна, но добре. Ще изчакам за накрая. Имаше един човек, който се беше направил на... Оу. Ама... Чакай. Какво е това чудо, бе? О, гръмна го. Помислих си, че не е, защото първият път не умря. Явно се беше заклещил човечица. Така, какво става тук в този офис? Първо, това ми пречи. Второ, не знам дали ви казах не, но спях, защото се забляк по тоя. Един се беше направил на картина и се беше заврял. Ето така, тук някъде. Само, че няма как да го видим, ако се мушна на такова гадно място я. Така, няма. О, това малкото, спрете го. Това заболя. Убийте бълхичката. Къде отиде? Чакайте. Убиха ли я? Не знам. А какво е това? Какво си ти, бе? Летяща шапка. Колко човека останаха? 1, 2, 3, 4, 5 човека живи. Ами, да ги намерим. Я да видим тук отзад. Този шкаф не може ли да го... Какво става? Не може ли да го бутна по някакъв начин? Я да пробвам. Имам много тъпи оръжия, трябва да си купя. Обаче нямам никакви точки. А, имам 45, вау. Започвам да забогатявам лека по лека. Така. Леко го бутнах, ами тук няма нищо. Трудна работа. Имам един изстрел с това. Видяхте, че то стреля доста масово, така че ако е нещо мъничко, ще мога да го убия. Той е пък. Shoot too many props. Браво на него. Те сега, ако са се направили от тия малките, направо... Я, дайте да бутаме. Бутаме. А, не мога да видя. Няма, бе. Тия шапки не мога да разбера какви са. Какво, взех ли си я? Не. Я, чакайте да видя. Хец. Няма. Е, защо така, бе? И в инвентара нямам нищо. Садфейс. Тук отзад няма. А, я да видя къд... О-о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 -
Проп. Браво. Професионална работа. Вече убих двама. Напредвам. Мале. Как я ритна само. Да видя къде са уния мъничките, че после да си ги взема и да не се бавя. О, тук нещо мръдна. Кво? Добре, това мръдна, сигурен съм. Тем. Ти кенчи отзад. Я. Ами ти, моля те взема. Ех, топа, каден диван, мръдни бе. Все тая. А, ето тук седят. Добре. Това е разкъсено май, а не просто е така. Сега, този човек съм сигурен, че е нещо очевидно и не го виждаме. По принцип така става. Най-очевидното нещо и... Аз ще извадя кролбара. За всеки случай. Ами ако ти се... Не, няма как да си се бъгнал. Няма как да си това. Хайде, имаме 26 секунди, само един единствен човек е жив. Ох, това се чупи, ми изкара къл, викам край, убих го. Бързо! Времето ни изтича. Ох, защо го удивам, като ми сваля кръв, бе? Ммм...
Не, ще се самоубия. Ами няма. Спечелиха. Така, спална ни. Оф, в някаква много тясна стая. Давай, излизай бързо, бързо, леле. Тоя сървър е фрашкан с хора. О, о, бързо, кукличките. Малките куклички. Йес, кукличка съм. Холи фак, къде да се завръза, бога. Добре, скривам се зад тия бутилки. Има ли third person? Не, няма. О, не. О, не. Сега усещам как ще умра точно в първите секунди на играта. Добре, все още съм жив. О, видяха ме. Нали? Да! О, мале, мале. Той е откачен. Време за отмъщение. Ще те удрям, ще те удрям. И да, убихте. Така. Ох. Не, там имаше също АФК. Искам аз да го гръмна. Не, убиха го. Той ми го взеха също. И сега ще ги накълцам. Сега ще ги накълцам. Не беше ли дигната, бе? О! Стой! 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 А! Гръмнахте! Ху! Така, колко убийства направих? Къде съм аз? Hunters. Ето ме. Нюби. Какъв нюб, бе? Я, тихо. Не съм нуб. Видим. Това не съм сигурен дали седи тук. А, добре, седи си. Тук май нещо мръдна. Мръдни се бе, жена бе, мръдни се бе. Ах, бе. Трябваше да направя повече убийства. Нищо, има време. Чайте, извадим револвера. Тук все още никой не го е гръмнал това. Дали пък някой не се е скрил долу? Не. Не моля мръдна този шкаф, дали няма нещо отзад, а? Хайде мръдни! Оф! Тук е много бъгаво! Боже, живота ми! Багяса! Най-хубаво, когато видиш шафката. О! Е, убиха ми го! Санта хед! Взех си я. Next round. А. Така. Какво се стреляте, бе? Вие добре ли сте? Ти лампички? Не. Къде ги намирате да ги убивате? Оф, ама... Това е гадно, че не мога да се мине един през друг, защото... Виждате какво става тази блъсканица. Дали пък някой няма да е някоя книга тук? Я? Защо пък не по принцип? Като гледам цялата стая разхвърлена с книги. Нищо не пречи. Аз следващия път ще се завра тук, защото изглежда доста добро място. И така като гледам, никой не влиза. О, спечелихме, вау! Браво на нас. И даже мен има във First Blood. Оооо, да. Вуала, започваме. Сезам, отключи се! Отвори се! Чакай, не тук, не тук, не, не, не тук. Бързо, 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 искам да бъда малко същество. Искам да бъда малко същество, веднага влизам в унази стая, която ви казах преди малко. Ето тук. И се скривам зад... Така за чкафа. И кой ли ще ме види? Ми не знам, ама аз не мога да гледам. Така се виждам. Ааа, шет, така не мога да гледам. Ето така. Живота ми! Леле мале! Той е как гръмна! Изкарах чист късмет, че оживях. Затворете вратата, пичове! Ох, ама в този сервер... Е, това е гадното, че... Не мога да гледам настрани. Добре, ще ви затворя вратата. Дано никой не се сети. Едва ли. Ай, брато, къде отиде ти, бе? Чакай. О, мога да минам тук долу. Оу! Ама не скача на рафчетата. Искам да скача на рафчетата. Добре, ако скачам от единия рафт на другия... О! Да! Не, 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 не се клати! Фак! А, ще мога ли да ги обърна? Давай! Супермен! Супер миниатурка! Давай! Ако го обърна, ще е много добре. Не! Не мога скача пак горе, бе! Искам горе! Чакайте, че някой ако влезе и ме види какво правя...
какви глупости върша. Искам да спечеля, целта ми е да спечеля, така че не ми се смейте. А, добре. Качих се нагоре-долу. Е, така става. Всъщност зад парното... О! Кой отвори вратата? Затворете вратата! Добре. Включвам се в мисия, затвори вратата. А, да! Готови сме. Сега нагоре. Казах нагоре. Лети! Лети! Защо е толкова трудно да се кача? Не ме виждаш! Стига де! Еба ти лошия пич! Понеже картата се смени и после тя ми беше пълна с ерори, затова ще приключвам до тук. Надявам се това видео да ви е харесало, като така може да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и да ви бай-бай!